Здравейте отново, след като ви показахме как става автоматичното осчетоводяване на продажби от нашата складова програма. Само да ви кажа, че има и възможност и доставките да се осчетоводяват автоматично, но по определен ред и затова няма сега да ви показваме точно, но принципът е същия. Настройва се документа и се осчетоводява автоматично. Другото, което може автоматично да се прави, е да се осчетоводяват банковите извлечения, което дава едно голямо удобство и пести време, разбира се. Пак от това меню автоматично счетоводяване има осчетоводи банкови извлечения и тук имате едно меню, от което трябва да изберете от коя банка всъщност ще работиме. В случая, мисля, че само да видя коя е банката и ще ви кажа. Да, видях коя е банката. В случая ще изберем ProCredit Bank. Отново имате така познатите папки, ако желаете да сложите папка. Номер на документа може да сложите и трябва да изберете файла, който банката вади за нас, за да може да определен формат да се осчетоводява това нещо. Давайки импорт, всеки път, когато програмата среща нещо ново, ще ви пита за него. Веднъж обаче настроено топ повече, няма да ви задава този въпрос. Сега за пръв път почваме да осчетоводяваме такова нещо и то ще ни пита в коя сметка да отиде. Нямаме отворена такава банка, тук горе имате възможност да отидете директно в сметкоплана. Отиваме и си добавяме такава сметка, защото ще ни трябва да работим с нея. Така, имаме вече нужната сметка, връщаме се тук и казваме, че тази сметка, от която идва записа, отговаря на тази сметка. Така, сега виждаме, идват пари, входящ превод по текст и идва от тази фирма. Трябва да се насочи. Избирате сметка от сметкоплана. Сега имаме го два пъти този, защото тук си поиграхме, нали, видяхте с вас преди малко. И сега ще изтрием едното, защото знаем, че е грешно. Този ми е грешния. Вие не триете така смело, както ви казах преди това. Като мене, но това е работна база и затова смело триям. Вече имаме само един. И сега, казвайки му осчетоводява автоматично, повече няма да ви пита за този клиент, доставчик или поток на парите, който се движи напред и назад в банката. Но имате опция, освен осчетоводи автоматично, винаги напита или да игнорира записа, тъй като може да го имате за игнорира и вие ще прецените каква е ситуацията, може да го имате записа по друг начин, желание да бъде вкаран или вече е вкаран на ръка. А винаги питай има смисъл, защото да речем, когато правите преводи към бюджета за ДДС и за ДДФЛ, отиват по една и съща сметка и ако го настроите да е автоматично, ще ходи винаги по едната сметка и трябва всеки път след това ръчно да влизате да го редактирате. Ако го стави, винаги питай, просто пишете съответната сметка и става много бързо. Но в случая ще го ставим автоматично за този клиент, защото знаем, че от него идват парите винаги. Не знам дали успявате да проследите мига, в който напиша сметката и тръгна да пише името. Един символ дори съм написал и те ми изкачат тук списък и аз си го избирам. Казвам му, че е този, казвам му запис и го настройвам. Това е просто еднократна настройка или при всяко сблъскване с нов. Тук ще го оставя да ме пита винаги, за да може след това като го пусна да видите как ще минат всички записи, които съм ги дал преди това да ги запише, а този, който съм му дал да ме пита, Така, оставаме си осчетоводи автоматично по презумпция. И сесията приключи на автоматичното счетоводяване. Сега ще ви покажа какво представлява съответно този запис в T-картона. Само секунда, че тук е много така. Имаме малко излишни полета, защото още не съм си поиграл да ги настроя. Количество и валути в случая не ми трябват за... Всичко с десен бутон изваждам тези менюта, които ми трябват. Ето десен бутон, видими колони. Махаме валута.
Махаме количества. Може да си размествате редове, ако е по-важно да четете коментара преди сумата. Или сумата да е веднага до коментара, както виждате, с дърпане на съответната клетка става. Така, това са ви записите, какво ви е влезло в случай, защото имаме само приходи в този ден по сметки, в тези дни по сметките, по банковата сметка. И ще пусна още един път автоматично, все едно е друг ден, да видите как се случват нещата. Да речем, че имаме нов файл, но в случая ще пусна същия. Вече са настроени документите, те се изстрелват буквално автоматично, само една фирма бях казал винаги да ме пита и затова сега ми излезе този въпрос към нея, но сега ще й кажа повече да не ме пита и сме готови. Веднъж настроено банката се изстрелват по позициите, където трябват нещата и си работиме. Ето ги. В случая се дублираха записите, защото исках да ви покажа как става. Сега ще изтрия едната сесия, защото виждам, че е дублирана. Няма да оставя. Може да ви прави впечатление, че са ред по ред записите, които пуснахме. Умишлено е направено така, тъй като обвързвайки документите и ако редактирате след това някакъв ред, то губят се връзките и ако е едно съвкупно банково извлечение в счетоводено на куп, ще се загубят всички връзки. А така е много по-лесно да редактирате и да изтриете нещо. А в моя случай искам да изтрия цяла пета сесия. Избирам горе в ъгълчето, маркира всичко и изтривам го. Не е фатално, ако нещо сте изтрили и искате да го върнете, казвате му покажи изтрите документи и само нещото, което ви трябва, минавате през редакция и то вече ви се връща в счетоводството, без да засягаме другите редове. Връщам се в счетоводение да ви покажа. Сега ще го обнова. Само, че не мога да... Той вече не е с номер, само, че няма номер на сесията. Това, което го върнахме, останаха само тези, но мисълта ми е, че ето всички в червено са изтрити документи, а само редовните документи, които са записи, го махате този бутон.